продължение на няколко десетилетия ние живяхме в относителна спокойна обстановка, в която изискванията към армията не бяха особено високи за нейната готовност, за нейното оборудване и като че ли нейното развитие беше оставено на втори план. А в днешната обстановка вече изискванията към армията са много по-високи. Това се разбира не само от професионалния състав в армията, това се разбира, бих се осмелил да кажа, и от политическия елит на страната. България реши да задели много по-сериозен ресурс за оборудването на армията, за нейната подготовка, за намиране на качествени хора. Кабинетът е поел ангажимента в следващите години да поддържа минимум 2% от брутния вътрешен продукт финансиране за отбраната. Ние се стараем да го използваме по най-разумния начин. Някои от най-големите проекти, включително най-големия проект за модернизация на армията е проекта за придобиване на нов боен самолет F-16. За него предстои за следващите години да платим милиарди левове и абсолютно задължително е Висшето военно-въздушно училище да даде продукт, за да може тези млади момчета и момичета да летят на него, да го обслужват по най-добрия начин, за да може да използваме всички негови възможности. Аз вярвам, господин генерал Радойски, че вие ще направите всичко възможно за обучение на курсантите по най-добрите световни стандарти в това отношение. Но работейки за нуждите на армията, Министерството на отбраната и в частност Военно-въздушното училище изпълнява и други функции, които са в помощ на населението и на гражданските власти. Тази площадка, която откриваме днес, може да бъде ползвана за бърза помощ с хеликоптери, известна като ХЕМС. Кабинета вече взе решение да отдели една друга площадка, която се намира тук отзад, за да може те самостоятелно да изградят своя площадка за ХЕМС. Ние в много кратки срокове определихме инфраструктура, която да бъде използвана за всички такива площадки, разпределени по територията на страната. Имаме възможност да готвим състав, който е и за нуждите на военно-въздушните сили, и за нуждите на гражданските власти, в случая на ХЕМС. И съвсем наскоро ние заделихме, мисля, че над 2 милиона лева, за да може военно-въздушно училище да придобие 2 учебни хеликоптера. И така в много кратки срокове ние да осигурим цялостно капацитета за оказване на бърза помощ по въздуха. Те, разбира се, ще бъдат използвани и за подготовка на пилоти на военно-въздушните сили.